Скъпи младоженци, от този миг насетне вие ставате съпруг и съпруга. От днеска вие сте един малък семейен екипаж, който в бурното житейско море управлява една малка плътноходка. И ако между този екипаж няма разбирателство, няма единомислие, първото корабокрушение за вас ще бъде последно. Обещал съм ти и ще го изпълня. Ще те обичам до живота. Дами и господа, нека да посрещнем с аплодисменти Пламен. Слънцето днес за всички нас, Ваня. Пламен, приемате ли за ваша законна съпруга Ваня? Обричате ли се да я обичате, уважавате и подкрепяте в общия ви път? Да. Да. Бъдете живи и здрави. Бог да е с вас!